Здравейте на всички, които ме гледате. Днес ще ви покажа как се прави интро. Да знам. Това е първият ми клип с интро, което интро го направих аз. И ето как се прави интро. Първо ще покажа как се тегли. Влизате в Google Play магазин. И пишете какво? Пишете Movie Marker и търсите ето това. Power Director Video Editor Up. Като го инсталирате, отваряте го, натискате на Project и аз ще пиша интро. И на интро, окей. Как се прави интро? Това ще ви излезе след като ще го. Не натискате тук, а тук натискате това и натискате това. Изберете си вид интро и фото иде киберлинк. Вижте го. Така. Линк. И така, както идея. Щом интрото е готово, примерно ще направя отделен туториал как да си направим аутро. Не знаете какво е аутро. Аутрото е на края на клипа, пак музика такова там и пише примерно чао. Може да ви е харесало, пръснете на лайки, нещо подобие така. Ще направя отделен епизод на това. Това, като е ето това е интрото примерно и трябва да всъщност първо, ето пак, аз не знам кое. Първо, за да е хубаво, трябва да натиснете при музика, не при музика. Да сложите някаква боя. Но аз ще за сега ето червената. Така. Вижте, и червената боя, това. Интрото ми е, не знам колко ми е. Сега ще сложа интрото, за да... това беше, нали? Да, това беше. Така, увеличаваме цвета. И сега гледайте. Така. И интрото е готово, но музика няма. Пък музиката е задължителна за едно хубаво интро. За да сложите музика, натискате ето тук. Натискате тук. Натискате рингтон и примерно избирам. Ето. Добавя се там. Но има един дефект тук, който дефект аз го избягам. Че това трябва да се намали. Интрото. Което аз не мога да му направя на момента. Защото интрото е кратко, песента, защото като мине интрото и песента почва и продължава, колкото се там продължава, пък трябва, колкото е интрото, толкова е цвета, толкова е и песента. Но ще спра клипа и натискате в края, примерно, и така го смаляте. И така правите така и ви гледате. И сега за да се направим аутро няма правим. И така, и ето интрото е готово. Ето вижте, интрото. Само се добавите каквото искате интро и каквото искате. Каквото искате ще го правите, ама да е яко интрото. Можете да ми... Може да пишете долу в коментарите как е вървяло това с интрото. И как да пречим. Е малко затрудняващо как да го сложим примерно на клип. Това е затрудняващо. Слагате го, интрото първо го слагате, правите си първо интрото, по-късно натискате това, търсите един рекорд и примерно слагаме този рекорд тук.
аз рандъм рекорд правя и гледайте сега. И почва клипа. Ето това е смисъл на интро. И как да го качим в YouTube? Натискате това. Натискате Yes. И натискате на интрото, което искате да качите. Натискате Produce видео. Натискате това и то ви зарежда. Но с клип е малко трудно. Интрото, иначе само интро да качиш е бързо, ама иначе интро с клип става около за 10 минути. Пък това около за 15 секунди. Само интро. Надявам се този туториал да ви е бил полезен. Дайте му един лайк и до скоро!